България е готова да приеме гости от Русия като сигурна дестинация в контекста на продължаващата коронавирус криза. Това заяви вице-премьерът Марияна Николова при откриването на международното туристическо изложение от ДИХ 2020 в Москва. По думите и Министерството на туризма усилено работи за възстановяване на туристическите посещения което е цел и на двете страни. Всяка година стотици хиляди руски граждани избират България за своята почивка, разпознавайки традицията, качеството и разнообразието на българския туристически продукт, под черта Марияна Николова. Гостите ни от Русия предпочитат нашите златни черноморски плажове, почивни центрове, културни и исторически маршрути. Страната ни има много възможности за масов и специализиран висококачествен туризъм, което прави България атрактивна и конкурентна дестинация и през четирите сезона, заяви вице премьерът Мариана Николова. Тя откри изложението заедно с Зарина Догузова, ръководител на Федералната агенция по туризъм на Руската федерация.